Добре дошли на вас и вашите зрители в Музея на София. За нас е чест да бъдем домакин на новото предаване Музеи, съкровища, легенди. В нашия музей се пазят истински съкровища. Има какво да ви покажа. Уважаеми зрители, днес започваме нашите разкази за богатствата на българските музеи. В това предаване ще се разходим из залите на Регионалния исторически музей София. От доцент доктор Венета Ханджийска, директор на музея, ще научим много за историята на този музей и за историята на много от неговите уникални експонати. Приятна музейна разходка! Регионалният исторически музей така дълги години реално няма дом. И в края на 90-те години се решава той да бъде настанен в сградата на Централна минерална баня. Дълги години трае нейното обновяване и през 2015 година реално музеят заживява като истински музей с своя експозиция. От тогава насам предстои ни живот и здраве следващата година да отбележим 10 години от откриването на постоянната експозиция. Музея определено смятам, че успя да се наложи като една от значимите културни институции в София, да спечели много свои приятели, да се развие изключително в посока на така младите посетители, които с огромен интерес посещават нашата институция. И определено смятам, че успяхме и успяваме да следваме нашата мисия. Девизът на София «Расте, но не старее» определено може да бъде девиз и на нашия музей. Расте, развива се и не старее. Музея се разрасна изключително през последните години. Неговите филиали наброяват повече от 10. През няколко години откриваме нова експозиция или нов филиал, с което се гордеем. Наистина, развиваме се, тъй като следваме новото, желанията на нашите посетители, стараем се да бъдем в крак и с новите технологии, а пък не старее, тъй като имаме един много млад екип, който изключително така с желание работи в музея и се умява да го наложи като една значима институция за града. Намираме се пред един от най-интересните експонати в експозицията на Софийския музей. Това е проектът на герба на София. Той е създаден през 1900-та година от младия тогава художник Харалан Питачев, който го създава във връзка с участието на София в Парижкото изложение. Гербът е одобрен с подписа на и специален указ на княз Фердинанд, с което всъщност става и герб на столицата. Интересно е какво е изобразено на герба. Той е с формата на щит и в него са изобразени символите на града. Крепостната корона или богинята Улпия Сердика с крепостна корона, която символизира античния град Сердика. Разбира се, базиликата Света София, която дава своето име на града, планината Витоша, която е един от символите на града, разбира се и до ден днешен, тя се извисява над него, и един друг символ, също от античността, това е статуя на бог Аполон Медикус, който прави пряка връзка с лечебните минерални извори, разположени в центъра на града. Връзка с предходната втора българска държава е един елемент, разположен в центъра на герба. Изображение на лъв, който е взет от така символиката на средновековен медальон.
По-късно към герба са добавени и други елементи, които всъщност днес така дават възможност да го видим на знамето на града, което също се съхранява в нашия музей. Този такъв елемент е всъщност една панделка, която е разположена в долната част на герба и всъщност там е така мотото на града расте, но не старее. То е добавено 11 години след създаването на герба през 1911 година и до днес е символ на града. Намираме се пред домашното бюро на един от видните български държавници, Стефан Стамболов, което е един от също емблематичните ни експонати. Гледайки го, посетителят добива представа за работната обстановка, в която той е работил. Един от интересните експонати, винаги така събуждаш любопитството, е паякът, който всъщност представлява специален предмет, върху който са се почиствали писалките от мастилото. Изключително впечатляваща е и мастилницата, която е стояла на бюрото. А телефона всъщност дава така пряка връзка с дейността на този виден държавник, която е била изключително напрегната и всички знаем за неговата нелека съдба и трагичната му смърт. Това е бюрото на Константин Стоилов. Отново наситено с предмети, които така създават впечатлението за работна среда. Папка, писалка, часовник и, разбира се, така нововъведенията, пишеща машина, която също така интересна с своя по-особен вид, много различен от това, което познаваме от по-късни времена. И е представена и работната маса на Министерския съвет от началото на 20 век. Тя е впечатляваща най-вече с така мебелите, които я ограждат, креслата и столовете. Това, което прави впечатление на пръв поглед, е техният различен размер, който е бил свързан, разбира се, с така позицията на министрите в кабинета. Само можем да си представяме какви важни решения са се взимали на тази маса и как се е решавало бъдещето на държавата. Намираме се в зала археология, която е обновена съвсем наскоро, преди няколко месеца, доби този така по-нов вид. И в момента всъщност стоим пред една възстановка на жилище от времето на неолитната епоха, времето на най-ранните жители, населявали територията на София, преди повече от 8000 години. От този период са запазени изключително интересни предмети, които разказват за живота и ежедневието на първите жители на бъдещата София, за които знаем, че са живели в едни доста големи за времето си къщи, някои от тях с площ над 100 квадратни метра, пък други са били дори на 2 етажа. Трудно можем така да направим някакъв по-обстоен анализ на това какво представляват, но реално златната купа и нейната украса показва, че тя е най-стара от трите предмета и може да бъде датирана в последните столетия на 2-о хилядолетие преди Христа. Един от така най-представителните ни експонати е съкровището от площад Света Неделя,
То, освен че е така огромно и впечатляващо по броя на сребърните монети, които съдържа, почти 3000 монети, събирани в много дълъг период от време, повече от 3 века и поставени в глинен съд, заровен в основите на сграда. Ценно е и с това, че е открито по време на археологически разкопки, нещо, което по принцип е рядкост, откриването на съкровища именно в техния контекст. Впечатляващ е не само броя на монетите, тяхната запазеност и изображенията, които са върху тях, които включват няколко императрици и, разбира се, образите на императори. А пък интересно и от чисто научна гледна точка е това, че върху гърнето има надпис, има име Селви Калист, което вероятно е името на притежателя на това ценно съкровище. А позволявам си да кажа, уникален експонат е така наречената ваза Диатрета, която представлява двуслоен стъклен съд, изключително крехък и прецизно изработен от два слоя стъкло, долен прозрачен така плътен, съдържащ съответно течността, която се е сипвала в този съд от така, жителите и гостите на града. Съдът е бил изключително фрагментиран и е отнело много време на реставраторите да го възстановят, за да можем ние днес да се насладим на тази изключителна така вещ, която вероятно е била собственост на някой заможен средикиец. Обновяването на зал археология беше свързано и с една идея, която така постепенно се стараем да реализираме, да могат повече посетители, традиционно не посещаващи музеите, да станат наши посетители. Създадохме възможност за хора с нарушено зрение също да посетят музея, като включихме в нашата експозиция експонати, които дават възможност за тактилно опознаване и включително табели на Брайл и на български и на английски език, които представят експонатите и разказват за експозицията. Предстои ни нова зала, която да обновим по същия начин с такива експонати и определено така незрящите, които ни посещават, така изказват своята и благодарност и са изключително впечатлени от тази възможност, че могат наистина да се докоснат до миналото. Зала Наследството на древността, зала в която сме се постарали да предадем духа на християнството. В нея се съхраняват експонати, сред които стенописи, безценни икони, църковна утвар, които са били част от Софийската Света гора и многобройните манастири, които са се намирали там. За съжаление, голяма част от тях днес или вече изчезнали или недостъпни, силно разрушени. Именно заради това в музея са предадени това, което е останало от тях, за да можем да го съхраним и показваме на поколенията. Намираме се в зала Наследството на древността, която прави пряката връзка на Третото българско царство с европейските династии в края на 19 век. Централен експонат в залата е, може би, най-впечатляващия експонат от всички в музея. Това е така наречената царска каляска или златната каляска. Тя е подарена във връзка с сватбата на княз Фердинанд и Мария Луиза.
подарена от френския двор, принадлежала е на Мария Антуанета. Наистина така впечатляваща вещ, позлатена, изключително представителна. Специално за посрещането на двойката младоженци е изработена иконската сбруя, поръчена е във Виена, която включва така украсата на 6 коня, които са водели каляската по време на преминаването на младоженците сред така жителите на града, тяхното посрещане в София. Тя има изключително интересна съдба. Каляската след 1944 година е прехвърлена към киноцентъра, където е цяло чудо, че оцелява. Очевидно не е използвана и дълго като реквизит и през 1954 година отново е така върната към музея и реставраторите успяват да направят чудеса, за да могат да я върнат към живот. Така че всяка една нова експозиция, дали е тя постоянна или от временните изложби, е свързана с това да не бъде статична, да дава възможност на посетителите да общуват с нея, да имат и те роля, разглеждайки музея, дали под формата на така, докосване до някой експонат или чрез видео, което допълва експозицията, или пък възможност те самите по така интерактивен начин да бъдат съпричастни към тези така, към експозициите и впечатлението, което те самите създават. Разбира се, това до голяма степен е свързано и с публиките, които пък се променят. Посетителите, които се променят техните изисквания, нормално е, сменят се поколенията. И в тази връзка така, старанието ни е да работим с децата, за да от една страна да ги възпитаваме към интерес към музеите, интерес към миналото и разбира се, когато те пораснат, вече да имат по-специално и така уважително отношение към културните институции като цяло. Смея да кажа, че определено имаме така постижения в тази посока и така активна роля в това да се променят и посетителите, идвайки в музея, виждайки все нови и нови неща. И за нас е важно това, че имаме обратна връзка с тях и те и изискват от нас какво да променим, как да го направим по-добро и по-интересно. Намираме се пред двата трона на царя и царицата, които са били в царския дворец. Когато сградата вече е преустроена и не функционира като царски дворец, те стават част от експозицията на музея. Запазени са в автентичен вид и така наистина, заглеждайки се в тях, можем да се опитаме да си представим кой е седял и какви важни делегации е приемал в тронната зала. В тази витрина са представени царските инсигнии, символите на властта, които така символизират и Третата българска държава, Третото българско царство. Реално, доколкото знаем, те не са били използвани. Това ясно личи така и от тяхната степен на запазеност, но въпреки това са ясен символ и правят връзка с старите европейски монархии. Намираме се пред бюрото на цар Фердинанд, което е подарено от германския канцлер Бисмарк. Наистина една изключителна вещ, която впечатлява и със своите размери, и с резбата, и позлатата си. Така предмет, който определено е свързан с държавните дела и говори за една впечатляваща фигура, каквато е бил и Фердинанд. Пред нас е мерцедесът на княз Фердинанд.
една много ценна вещ, която съхраняваме в музея. Той е закупен от Фердинанд, след като го вижда на едно рали в началото на 20 век. Рали Берлин-Мюнхен, на което с тази кола е печелено второ място. Тогава князът си поръчва и колата, заедно с шофьор, които му биват доставени. Впоследствие така е поставено началото всъщност на така, една негова страст и той се здобива с още няколко автомобила и така логично е царският двор става така най-богато обзаведената от към така, коли, най-богато обзаведена от към коли дом. Шасито на Мерцедеса е изработено в Париж. В тези времена много рядко се е случвало един автомобил да бъде изработен изцяло на едно място. Двигателът е Мерцедес, шасито е френско производство и реално колата е сглобена и така използвана в Германия, за да бъде запазена днес в нашия музей и наистина да впечатлява всеки посетител, особено малките деца, винаги така в захлас гледат тази кола. Честно казано, в работата ми с студентите, първоначално те така нямат кой знае каква представа от това какво представлява музея, как функционира музейната експозиция, музейната институция. Но досекът им с музеите и в случая с нашия музей обикновено така рязко променя впечатленията им и това е така изключително важно. Те се впечатляват от експозицията, впечатляват се от работата на реставраторите, добиват ясна представа как един предмет, постъпвайки в музея и след като мине през така златните ръце на реставраторите, той става част от експозицията. Така че и това е така елемент от нашата образователна дейност и по-големите млади хора, които искат да, така, да продължат да работят в попрището на музея, да задържим техния интерес и разбира се така да се амбицират, за да подобряват нашата работа за бъдеще. И определено в случая също така си позволявам да се похвалим и с това, че в нашия музей работят млади хора и така много от тях съм имала и директен досег с тях и като студенти. И за нас е радост, че продължават да се развиват в тази посока. Драги зрители на предаването Музей, съкровища, легенди, за мен беше изключителна чест да бъдем заедно и си позволявам да ви поканя да посетите Регионален исторически музей София. Както видяхте, има какво да събуди вашия интерес, а за в бъдеще ни предстоят и много временни изложби. През месец май ще посрещнем нашите посетители с изложба посветена на археологията на София и Софийско, 10-та традиционна такава вече изложба и една изложба с така, която ще почетем през месец септември 110 годишнината от рождението на художника Владимир Мански, чието картини се съхраняват, голяма част от тях се съхраняват в нашия музей. Разбира се, може да очаквате и други интересни прояви. На 18 май ни предстои нощта на музеите, в която може да очаквате от нас много нови интересни изненади. Заповядайте, ще се радвам да бъдете наши гости. Уважаеми зрители, благодаря ви, че бяхте с нас.